Славка, хело, слушай сега, Славка. Току-що някой човек на име Gangster Shit ми донейт на $13.42 и ми дари YouTube линк и ми каза да пусна това. Славка, искаш ли да цъкна на YouTube линка, да чуеш какво ми е линкнал и какво ме кара да пусна? Искаш ли да просто да натисна върху линка? Готов ли си да натисна и да слушаш? За Мерцедес 63. Ако има някой да се покаже. Аз съм Wood Smoker, човек. Майко! Чуй, аз това го фаша някакви трикчета правя. Взел е такива препарати, туалетни харчи и путки майни. Знаеш колко лева ми каза, че е струвало всичко? И аз трябва му ги дам, както казах. 170 лева. 170 лева. 170 лева. И аз си Джей го гледам. И той си Джей го гледам. Защото той много добре знае, брат. Той много добре знае, че го гледам. Него го боли хуя. Той е БХ. Боли го хуя. Аз трябва да седя и да му го гледам. Викам коса. Е, това е от мен. Нищо повече. 170 лева. Ето и бакшиш му давам даже. Ти от себе, брат, то са рекватен ли е? 170 лева, ти... Марци, карай. Майка ви да е бама луна! Тупи животни, прости! Гну... Ими тейк дилова, драго. Не мога да му взема стан. Едно в едно. Едно в едно иска. Защо го така? Сега ще ни убие едно от две. Ти си малумен! Моли! Защо го бигатстваш? Се доутърся. Хостен донейт бе глупак на майка ти путката ве олигофрен. Нали казах, че с малко ще погледна донейшена, бе? Обитак мръсен, защо трябва да кажеш глупак? Абе, тъпо копене, кажи ми. Защо трябва да използваш думата глупак, като си глух малумник, бе? Нали казах, че ще го погледна след малко, е бал разреш се, олигофренясало дете. Глупак, вика. Пах ти тъпото копене, глупак. Дай. Съм най-окръп, аз съм без форма. Сол дуо, сол трио, сол склад, всичко, но не е нормално сол, разбирате ли? Не, деца, мочи. Защо стреля толкова бързо? Защо и как? Чат, вие бавно развиваше се. Вие бавно развиваше се. Защо ми казвате, че е в 6 часа, като това е утре сутрин 2? Малумници, защо ми говорите глупости, бе? Защо лъжете, бе? Кой ми малки лъжни ми? Защо ме лъжете? Защо ме тролите, бе? А! Защо? Вие завезели ме взехте мен, а? Пишки си, прайсмен! Открити ташат си, прайсмен! Така ли да разбирам? И ми викат, сега 6 часа няма Fortnite. Абе и мишоци, какво 6 часа? Това е сутринта, няма... Майко!
виж колко си просен, че виж колко си тъп, виж колко си малумен, бе. Виж колко е тъп, бе, брат. Как е възможно е толкова просъщ своя човек? It's only a game. Why you have to be mad? Go back. Oh, I missed. What? Trying to pick up I'm trying. Постана. Постана, бе, брат. I'm right behind him. Someone one more. I'm not close enough. You're like just a bit far off. There's a ravine. I boosted you. Ah! Oh my gosh. Yeah, get him, get him. Watch out, watch out, watch out. Don't. Wait, wait, go around, go around. Get up, get up. Ari, spisa, bе! Абе, третата световна война започна, бе! Айде, камък, между гумите. Ало. Ало? Ало? I heal up and then we kill them. Okay, milady? Bruh. The hot thumbnail. That's not a new one. Ah, that's a big game of fun. Определено аз като искам да знаете, няма да се купя. Не, не, не. Не, не. Не съм някакъв мастурбатор с 6 милиарда, да знаете. Не, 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 аз се купя. Но, не. Meanwhile... С едно а обаче... ТАК! САКЧА! ТАК! Няма само да купувам като гифт спокове! ТАК! Давай, давай да видя сега. Новия ми скин. Как се казва? Това е новия ми мейн скин, дами и госпожа, разбирате ли? Чи... Гледай, че е розо! Че имах нещо мръсно по ръцете ти. Не съм някакъв мастурбатор с 6 милиарда, да знаете, не. Драго! Чакай, чакай, отивам да взема нещо да. Чакайте да се вържат. Малки ексуи. Не, бе! Бумър, човек! Пълен бумър! Само да съм. Само да съм. Аааа! Нали, сакъде дойде, си едно ясъл компютъра и си вкарвам мишка, където ли всичко и си вкарал сега кабел за интернета, отзад в компютъра, нали? От рутера, където идва. Ама не свети кабела, пък го е вкарал и ми вика нямам не нещо, ела го виж, защото кището е... Става ли дума за техника и за каквото и да е било, няма такъв глупак, не са... Не е андерталец, той не може да вкара мишката в компютъра, буквално. И отивам и гледам кабела, вкарам в компютъра, ама не свети, викам, а, как те бе? При което кището ми вика, да бе, ето виж, аз съм го вкарал, ама той даже не свети, след което ми казва, да не би вече, да трябва да се вкарва и ето там, и ми сочи рутера. И ми сочи рутера. И аз си викам, не, викам, не. В смисъл на ум си викам, няма как. Кай малко е. Искам... не. Ако това се получи, искам този момент да остане в историята. Кой? В историята искам да остане този момент. Ще го изкажеш този. Не. Шалапна шето. С идеята остат да ми стане точно формата на кръгче. И с това ще пробвам. Нали ще си дръпнеш, лапнеш шето да направя формата с остат. 6 милиона IQ! 6 милиона IQ! 6 милиона IQ! Не сте готови за тази... Майка, това ако се получи, казвам ви. Ако това се получи... Ще ти хареса. Кое ще ми хареса? Не, ако това се получи, искам да остана в историята. С този момент.
Добре, тия две игри, тук шо, които изграх, ми взеха абсолютно всички нерви за дня. Вече нямам нерви. Нямам нерви аз за тази мобна игра. Което значи, хора, че стрима приключва. Наиграх се, две игри достатъчно, цилтнах зверски, много боре, че гледахте. Чуваме се утре пак, лека на всички, чао. Oh.